Здравейте хора, днес ще играем с Поко. Да видим колко ще се справим. Прескайте лайк бутона. Искам да съберем поне 10 лайка. После по-нататък ще събираме по повече. Но за сега толкова. Моля ви, не гледайте само клипчетата и да ги лайквате. Абонирайте се все пак. Кажвам всеки ден по няколко видеа, но няма да ви занимавам повече. Започваме. Ще заглуша микрофона, за да може да слушате. Ами хора, вижда се, че има и копирачи тук. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Wow, that sucks. Еми хора, видяхте, че съм се изправила. И довиждане!